Знаеш ли къде е Марс в твоята натална карта? Това е твоят вътрешен войн. Да видим какво пали. Ако не знаеш къде е твоят Марс, напиши ми дата, година, час и място на раждане и аз ще ти кажа. Марс в Овен. В Овен Марс обича предизвикателство. Активира се, когато има конкуренция и ново начало. Марс в Телец. В Телец трябва му стабилна цел и награда. Активира се, когато има нещо трайно заградене. Марс в Близнаци. В Близнаци се пали нова информация и спорове. Активира се с комуникация. Марс в Рак. В Рак действа защитно. Активира се, когато трябва да пази близките си. Марс в Лъв. В Лъв Марс иска да блести. Активира се, когато е в центъра на вниманието. Марс в Дева. В Дева Марс обича задачи. Активира се, когато има какво да подобри. Марс във Везни. Във Везни търси баланс. Активира се, когато трябва да защитава справедливостта. Марс в Скорпион. Дълбока страст. Активира се, когато е време за трансформация. Марс в Стрелец обожава приключенията. Активира се, когато има път и смисъл. Марс в Козирог. Марс е стратег. Активира се, когато има план и цел. Марс във Водолей обича да е различен. Активира се с нови идеи и каузи. Марс в Риби. Най-духовният. Активира се, когато следва интуицията. Да разгледаме Марс в различните домове. Първи дом. Ти самият си активатор. Лидер, инициативен, активен. Втори дом. Пари, имот, сигурност. Ти воюваш за ценностите си. Трети дом. Думи, срещи, пътувания, спорове с брати и сестри. Това те пали. Четвърти дом. Семейни драми, ремонти. Всичко вкъщи се зарежда. Пети дом. Любов, забавления, деца. Рискуваш смело за удоволствие. Шести дом. Работа, здраве, всекидневие, война на рутината си. Седми дом. Партньори. Конфликти във връзката активират силата ти. Осми дом. Секс, кредити, кризи. Трансформация чрез дълбоки страсти. Девети дом. Пътувания, вяра, учение. Търсиш битки далеч и философски. Десети дом. Кариера, статус. Воюваш за мястото си на високо. 11 дом. Приятели, колективи, обществени каузи те палят. 12 дом. Подсъзнание, илюзия, тайни битки, духовна сила. В кой дом е твой Марс? Напиши отдолу в коментар. А ако искаш да разгадая твоята натална карта, пиши им, за да запишеш час при мен.